Едно 16-годишно момче си търсело нов компютър за игри в интернет. Току-що получил първата си заплата и искал да се поглези. Всеки ден след работа влизал онлайн, преглеждал офертите и се надявал да намери нещо добро. Една от офертите привлякла вниманието му – 3-годишен компютър с добри спецификации, пуснат само за $200. В описанието се посочвало, че собственикът наскоро се здобил с нов компютър и вече нямал нужда от стария, който все още работил напълно добре. Той изпратил съобщение на продавача и скоро получил отговор. Разменили си няколко съобщения и се уговорили да се срещнат на следващия ден. Продавачът му казал да се срещнат на паркинга на конкретен магазин в 8 часа вечерта. Паркингът обаче бил доста далече и затова момчето предложило да се срещнат на по-близко място, но продавачът настоявал, че ще е зает през седмицата и няма да може да шофира много далеч. Ако той искал компютъра, трябвало да дойде до уговореното място. Сделката изглеждала изгодна и той се съгласил да го вземе. На следващата сутрин след дълго мислене момчето почти се отказало, но продавачът му изпратил няколко клипчета, доказващи, че компютърът работи, и му обещал, че ако нещо не е наред, ще му върне парите. Това до някъде го успокоило и решил да иде на срещата. На следващия ден момчето карало около 35 минути до посочения магазин. Щом влязал на паркинга, видял единствената кола там, джип паркиран в далечния ъгъл на празния паркинг, а светлините на магазина били изключени, сякаш вече е затворен. Той се надявал срещата да мине гладко и спрял до колата, след което излязал. Човекът вътре се навел и го погледнал през прозореца без да се усмихне. Просто го оглеждал, сякаш го преценява. Това карало момчето да се чувства много неудобно. След това мъжът излязал от джипа си, бил възрастен, с кафява коса, която започвала да уредява отпред. Момчето стояло на няколко крачки разстояние, опитвайки се да запази дистанция, докато мъжът обиколил джипа и отворил задната врата. Вътре се виждал компютърът, но той не бил на седалката до тях, а на далечната седалка. Мъжът посочил към компютъра и казал на момчето да влезе и да го извади, като държал вратата отворена и го гледал. Момчето се почувствало неловко и се замислил, когато забелязал нещо странно. Дръжката от вътрешната страна на вратата, която мъжът държал, липсвала. Това било достатъчно, за да го накара да осъзнае, че мъжът се опитвал да го отвлече. Момчето започнало бавно да се отдръпва, след което бързо се качило в колата си. Мъжът викал след него да се върне, но момчето веднага тръгнало. Възрастният мъж бързо се качил в джипа си, но вместо да го преследва, тръгнал в обратната посока. Нямало никакво съмнение, че ако той бе влязал в джипа, вратата щяла да бъде затръшната и без дръжка отвътре, той нямало как да излезе. Очевидно това било капан. За съжаление, единственото, което имал за мъжа бил имейлът му, който предал на полицията, но по него не можело да се направи проследяване. От тогава няколко пъти проверявал дали оферта за компютъра се появява отново, надявайки се да я покаже на полицията, но такава оферта повече не се появила.